сега готови. Всички заедно започваме да оброяваме колко обръча ще може да задържи Елизабет. Готови? Един момент до тук. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Ръкопляскаме. Още веднъж бурни и продължителни на прекрасни отделни никога право Елизабет. Прекрасна! Браво! Вижте, друго си е, когато човек се стои, ще се занимава и с изкуство. Елизабет, чудесно представила днес на тази